Здравейте, уважаеми зрители! След два дни започва официално предизборната кампания за предсрочните парламентарни избори на 26 март. Днес в Централната избирателна комисия бяха изтеглени и номерата на партиите и коалициите за интегралната бюлетина. Също така се яви и едно единствено лице, което да достави и машините за машинното гласуване в тази обществена поръчка. За новите лица и защо тази кампания ще бъде решаваща за бъдещето на България, за това ще си говорим днес в темите с моя гост, политологът Огнян Минчев. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Господин Минчев, нека все пак да започнем с това, което най-много се коментира през последните няколко дни. Много от партиите и коалициите казаха, че ще подменят своите кандидат-депутати с нови лица в листите. Има ли промяна според вас? Има известна промяна на някои места. По-голямата част от промяната обаче е в разместени лица. Вижте, има едно понятие заговор на елита, което означава, че вместо да се състезават, отделните политически партии влизат негласно в заговор помежду си и по този начин застават срещу обществото, което ги излъчва, за да се състезават как по-добре да го управляват. В случая бихме могли да употребим това определение заговор на елита, ако обаче ситуацията не беше такава, че всъщност нямаме заговор, а имаме доста открито и доста арогантно политическо номадство, което скъсва с абсолютно всякакви принципи, с абсолютно всяко приличие. Ако един депутат от националистическа патриотична формация българска мигрира в ДПС, ако един човек, който е писал филипики срещу агент Павел, отива и му става водач на листа в тази кампания, ако една политическа сила, която претендира за това да бъде наследник на демократичните сили от близкото минало, събира хора, които са доскорошни партньори на Бареков, преди това на БСП, очевидно е, че става дума за изключително поевтиняване и доста голямо безскрупулно третиране на основния принцип на демократичната политика, че тя трябва да бъде представителна. Ние не можем да избираме хора и партии без да знаем каква е тяхната идентичност. Ние гласуваме за тях, защото те имат физиономия. В случая масовата миграция, масовото номадство, без всякакъв принцип, без всякаква причина, винаги е имало номадство, разбира се, но все пак в някакви граници на приличие, това, което се случва в момента, е белег не само за дълбока морална криза на политическата ли система, за която говорим много отдавна, но говорим на практика за един процес, в който много скоро тази безскрупулност в мигрирането и в неглижирането на обикновеното приличие в публичния живот ще доведе в следващия парламент до фрагментиране на политически партии, до създаване на насипни брокерски компании, които ще се преконфигурират според това кой колко им плаща на парче. И това на практика ще доведе до още по-дълбока криза на представителството и още по-дълбока криза на държавното управление. Не съм в никакъв случай оптимист, когато гледам напред към тези парламентарни избори. Добре, всичко това, което казвате, вие не се ли прави, да кажем, от страна на политическите партии и коалиции, която привлича такива лица, да разширят своята електорална база? Да кажем, този е популярно лице, слагаме като водач на листа, може да не от нашите, обаче хората, които не гласуват за нас, да бъдат привлечени и да дадат своя глас за нас. Популярността на едно лице, ако има значение, то това значение е второстепенно. Това, което се прави открито и пред очите на цялото общество, е сглобяване на определени електорални масиви, иллюзорни или действителни. Този има 30 000 гласа, дай да го вземем, онзи има 50 000 гласа, дай да го вземем, 115 000, общо взето, като направим 150-60 000 гласа, имаме шанса да влезем в Народното събрание. А така не става? По принцип става. Всичко зависи от това доколко прословутото търпение на българския гражданин или на българския потърпевш, да не говорим за български граждани в този случай,
ще издържи на тази, според мен, гавра с демократичните принципи и ще го накара да излезе масово и да гласува сериозно, въпреки че него не го третират сериозно при създаването на тези листи, с малки изключения. А как бихте коментирали, да кажем, тази промяна, която настъпи в листите на БСП? Те тръгнаха с този лозунг: ние ще променим себе си, ще променим България. И сега внуците на хората, членове на политбюро на ЦК на БКП, са вече в листите. В част от обществото и в БСП тече един много мощен реставрационен процес. Легитимира се обратно и периода на управление на комунизма, на комунистическата партия, легитимира се подчиненото положение на България спрямо Русия, бившия Съветски съюз и спрямо Русия сега. Отхвърлят се основните достижения, които на България по време на прехода, въпреки че преходът е един болезнен етап, членството ни в Европейския съюз и в НАТО са безспорни достижения на този период. От тази гледна точка вече тече и един процес на открито възраждане и възстановяване на цялата тази досега съществувала и видима кланова структура на БСП. БСП е кланова, квазифеодална партия. Тя се управлява от кланове. Хора като Жан Виденов и като Георги Първанов, които дойдоха извън клановете, са по-скоро изключение, потвърждаващо правилото. В този смисъл, това, което се случва в БСП днес, е опит за мобилизация на този кланов принцип. На всичкото отгоре те нямат и кой знае какъв друг избор, поради простата причина, че ако не се конструират на основата на клановия принцип, те няма как да покажат каквото и да било различно от инертната си форма, съществувала до сега. БСП е източена партия. Тя е партия без потенциал, без капацитет, без експерти, без политици. Това, което в момента се прави, е с цел да се създаде някаква представа за новост, за свежест, която обаче под помадата и под грима няма да прикрие истинското състояние на нещата. Как оценявате вие така наречената ревизия на кабинета, на служебния кабинет към предишното управление? Бяха сменени много областни управители, почти две трети от тях. Днес, например, се уволнява и главният секретар на МВР. И всичко това говори едва ли не, че се прави, за да се проведат едни честни и прозрачни избори. Вижте, в България политическите отмъщения са правило, те не са някакво изключение. Проблемът е в това, че един служебен кабинет с ограничен мандат да подготви прилично и компетентно следващите избори, се впуска в неща, които не са негов ангажимент, включително и оценка на предходния кабинет. Аз никакъв случай не съм против оценката на предходния кабинет. Тя трябва да бъде направена, но тя трябва да бъде направена чрез институциите на държавата и да протича не само когато този предходен кабинет си отишъл, а тогава, когато той е в действие. Защо главният, изобщо прокуратурата не заведе всички тези следствени дела и проверки към министри от предходния кабинет по време на тяхното управление? Защо изчака да паднат от власт и тогава ги заведе? Така че причината е проста, тя е на повърхността, не е необходимо да си голям аналитик, за да я формулираш. Служебното правителство изпълнява политическа поръчка, включително и със смяната на областните управители, сменя доколкото може регионалните администрации с цел да използва административния ресурс в полза на партията, която излъчи президента преди 3 месеца, БСП. Добре, а това, което се появи днес, единствен кандидат за доставка на тези машини за машинното гласуване, това до какво ще доведе? Ако се изпълни тази поръчка, или пак ако не се случи това, може ли да се оспорят и да се изборите и да не се признаят за проведени? Аз мисля, че това е един изключително рискован експеримент. Вярно е, че по закон трябва да има такава възможност, само че този закон съществува от 2 години и тази възможност трябваше да бъде отработена технологично и като гаранции за сигурност на гласуването през целите тези 2 години, а не сега по-малко от всъщност колко остана месеци нещо до изборите, да се правят подобни експерименти, които засягат гласуването на повече от 5 милиона души.
Според мен това е рисковано. Централната избирателна комисия е принудена да разиграе този цирк. Ако одобрят тази оферта и тръгнат да го правят, наистина рискуваме изборите да бъдат оспорени. Те, между впрочем, носят голям риск да бъдат оспорени и дори ако това така наречено електронно гласуване не се случи. Да погледам и към започващата след два дни официално предизборна кампания. Какви ще са основните теми? За сега има едно антиевропейско говорене и една проруска защита на действията на Русия в украинската криза. Поне от едната страна се, от левите страни поне това се забелязва, от другата страна тази антиевропейска риторика. И затова много ваши колеги казват, че тези избори ще са решаващи за бъдещето на страната. Вие съгласни ли сте с такава прогноза? Да, съгласен съм. Ще бъдат решаващи поради простата причина, че в момента имаме една много ясна, много отчетлива реваншистка стратегия на БСП за това да оспори легитимността не просто на българската институционална принадлежност към Европейския съюз и НАТО. Те това не го правят сега публично, а да оспорят неговата идейна ценностна и идейно-политическа легитимност. Това, което се прави, е да се обслужи интереса на авторитарния режим в Москва за допускане в България на една масирана идеологическа, политическа и икономическа вълна на дестабилизация на страната, като част от подкопаване на европейското статукво. България е разглеждана като слабо звено и очевидно е, че всичко за това, за което говорим, и политическото номадство, и липсата на всякакъв срам в разместването на позиции на хора, на програмни позиции и така нататък, всичко това тече с цел именно да се осъществи едно подобно идейно-политическо релегитимиране на контрола на Русия върху България в една нова форма. До преди 25 години под егидата на комунизма и марксизма-ленинизма, сега под егидата на това, което Путин и неговите съветници наричат консервативна революция под водачеството на Москва. Доколко тези сили, които така описахте току-що, ще имат представителство в българския парламент? Така че да има едно разделение в следващия парламент, от една страна са проевропейските и пронатовските политически сили, от другата страна са тези, които защитават интересите на Русия. В следващия парламент, с изключение на Атака и някои други евентуално периферни депутати или групички, няма да има пряко оспорване на българската европейска принадлежност или атлантическа принадлежност. В следващия парламент ще се води непрекъсната битка за това, както вече казах, да бъдат оспорени резултатите, практическите резултати в икономиката, в политиката и в мисленето на хората, за това, че пътя на България е път заедно с Европа и заедно с евроатлантическата общност. Ще се работи за създаване на илюзии относно това, че Русия е нашия основен партньор, без изобщо някой да си дава труда да каже, ако действително Русия е наш партньор номер едно, какво ще получим ние от това партньорство в икономически, политически, културен и геополитически план. На практика бих искал също така да подчертая, че всички тези социологически проучвания с или без кавички, всички тези съобщения за обществените настроения, които получаваме, че голямата част от българите искали да бъдат защитавани от Москва и така нататък, че две трети от българите били за приоритетни отношения с Русия. Никой не споменава, че примерно 76% от българите са за продължаващо успешно членство в Европейския съюз. Никой не съобщава за това, че България, ако има някакви живи пари, това са парите на Европейския съюз като кохезионни фондове. Разпространяват се целенасочени лъжи, че тези европейски фондове в 2020 година ще спрат, което е чиста лъжа, ще бъдат намалени, редуцирани фондовете за инфраструктура, но ще продължат тези кохезионни фондове да съществуват и да подкрепят българската икономика. Всичко това се прави и ще се прави с една цел. Русия не може да вземе обратно Източна Европа под свой контрол, както беше до 1989 година. Но ако не може да я вземе обратно, то поне може да я дестабилизира. Може да създаде огромен проблем на Европа, още
една поредица от кризи, които да унищожат или да задушат Европа в нейния настоящ вид на интеграция, на интеграционен съюз. И последен въпрос към вас в нашия разговор. Вие споменахте, че при тази ситуация, която наблюдаваме в момента, при тези листи, които вече коментирахме, следващия парламент ще е доста фрагментиран. Какво ще е следващото правителство? Защото в крайна сметка това е важно да се каже на българските граждани. Защо ги правят тези избори? Ще имаме едно стабилно управление, което да изкара поне целен 4 годишен мандат. Изводи на тази тема е рано да се правят, но това, което може да се каже без особен риск, е, че много трудно ще бъде следващия парламент да се създаде стабилно правителство. Тъй като едно правителство все пак трябва да се състои от политически партньори, които имат някакви общи неща помежду си, освен интереса да бъдат на власт. Ако се тръгне по линия само на този интерес, да се бъде на власт на всяка цена, може да се създаде някакво правителство, което да изкара известно време, но това ще доведе до допълнителна делегитимация и срив на легитимността на демократичната политическа система в България. Ако някой цели да го постигне, може да направи точно това. В противен случай, за съжаление, пък неуспехът да се създаде правителство би довело до продължаване на политическата криза и до втори предсрочни избори в следващите 8-10 месеца. Вие за кой вариант сте по-скоро? Аз съм за вариант, в който би трябвало след тези избори, независимо от техния резултат, да се положат максимални усилия за създаване на правителство, като това правителство трябва обаче да бъде формулирано и да бъде основано на много ясна рамка от политики. И да бъде ясно в процеса на неговото управление дали тези политики се следват или не. Нямаме нужда от експерименти от типа на Орешарски, да не давам по-далечни. Тоест да има политика, срок и изпълнение. Да. Добре, благодаря ви за този разговор, господин Минчев. Желая ви успех. Това беше днешното издание на Темите. Сега останете с програмата на Телевизия Европа.